95-та година взех бронзов медал на световно първенство на висилка и вече 96-та беше моята щастлива година, последния най-голям форум и мечта за всеки един състезател, Олимпийските игри в Атланта, там където взех сребърен медал. Цялата зала беше пълна с 25 000 души. Всички гледаха мен, но аз не чувах никой. Аз виждах само висилката и чудото се случи. Станах първият гимнастик в света, който прави 6 прилитания едно след друго на висилка. Винаги, когато се сетя и говоря за това и не си гледам съчетанието, аз наистина треперя и емоциите просто избиват. След Олимпийските игри в Атланта, аз, Иван Иванов и Ранчо Йовчев решихме да останем в Америка и да се занимаваме с шоу, спектакли и с треньорска дейност. След преместването ми в Сан-Франциско бях директор на мъжката гимнастика и за 2 години аз направих състезателите шампиони на щатите. Това не беше се случило до този момент. 2008 година се завърнахме в България с Данчо Йовчев и ние поехме ръководство на Българска федерация гимнастика и до ден днешен е така. Краси Дунев живее със спорта. Иска нашето подрастващо поколение, което се занимава с спортна гимнастика, да бъде успешно. Има какво да наистина да предаде и да остави. Ще видя, че един бивш медалист от Олимпийските игри има все още тези качества на тази възраст, има какво да покаже. Мога да нарека себе си успял човек, но не само заради спорта. Имам 2 деца и те са най-голямата ми гордост. Сина ми Майкъл върви по моите стъпки, той е гимнастик, а Никол, дъщеря ми, тя е треньор по гимнастика. Ролеве на 3. И 1, 2, 3. Задържате, дръжте главата, добре, пускате втора позиция. Казвам се Никол Дунев, на 24 години, дъщеря съм на Красимир Дунев, влизаме заедно в Егина волята с баща ми и съм супер щастлива, че го навих. Аз съм треньор и инструктор по спортна гимнастика. От 2 годишна възраст съм в залата. Професионално започнах на 4, като първите ми спомени са, че майка ми и баща ми бяха треньори и по цял ден висях в залата и си спомням, че те ме оставаха на батута. И аз много обичах да скачам по цял ден на батута и си казах, много искам да ме запишете, защото си мисля, че гимнастиката е свързана с това само да скачам батут. 10 години бях в националния отбор по спортна гимнастика. С 2012 година всъщност започнах да печеля медали. Носител на Купа България, републиканска шампионка, шампионка на успоредка, участник в Европейските игри за девойки и участник на детските олимпийски игри в Холандия в Утрехт. На 18 годишна възраст всъщност спрях да тренирам спортна гимнастика поради 2 причини. Едната беше травма, контузия на коляното. Всъщност имам 3 операции на едното коляно. А другата причина беше това, че загубих майка си. Майка ми беше болна от рак. И... трудно. Трудно беше. През най-тежкия период Никол беше плътно до майка си всеки ден, всяка минута. Тя наистина е много, много мъжко момиче. Всеки Божий ден ми доказва, че е наистина герой, се бори с живота. Супер дете, не че ми е дъщеря, но искам да кажа, че съм горд с нея. Истината е, че ще ми е много трудно да мина през всичко това, ако не беше баща ми. Връзката между мен и дъщеря ми Никол е като едно, не знам, огромно стоманено въже, което не мисля, че се скъса, докато съм жив. Откакто разбрах, че ще влизам в Игри на волята, подготвям се, тренирам всеки ден и съм абсолютно готова да дам най-доброто от себе си.
Аз влизам с моята дъщеря, за да мога да бъда до нея, за да й помагам, за да я наставлявам, да й давам хъс, да й давам воля. Искам да я пазя, искам да я подкрепям, но определено това не е единствената ми мотивация. Липсва ми състезанието и желанието за победа. Искам да покажа, че дори на 50 години аз мога да успея. Краси, Калоян от мъжете каза, че си културист. Така, имаш мускули, видно е. Калояне, Красимир Дунев е един от най-известните български спортисти. Никол, представи баща си пред Калоян, който очевидно не знае кой е той. Баща ми е вице-олимпийски шампион в Атланта 96-та година на висилка по спортна гимнастика.